Сезонното ни намаление до минус 50% е вече тук и днес ще попитам моите колеги, кои са техните любими модели. Боре! Да. Надето разбра ли за сезонното ни намаление? Не, и да не види този клип. А ти избрал ли си чанта за нея? Палома, тя обича малки чанти. Палома днес може да я вземеш с минус 50% и то преди Надето да види този клип, защото после... Радосветке, какво ще хорим днеска? Здравей, Стефчо. Любимата ми чанта Мона в жълто. А ти знаеш ли, че можеш да откриеш чанта Мона в жълто, намалена на минус 50% още днес? Моля? Аз си мислих, че този месец ще мина без нова чанта. С тия оферти няма как да се размиеш. Която е любимата чанта от сезонното намаление? Донна Лайм, разбира се. Класика. Знаех си. А ще ти кажа нещо още по-неустоимо за нея. Абсолютно, давай. В момента е на 40% отстъпка. Дани, ако може да носиш една чанта до края на живота си, коя ще бъде тя? Естествено, че любимата ми луна от деним. И знаеш ли нещо? Сега е намалена с минус 50%. Как е възможна такава оферта? Всички знаем, че е много трудно да устоим на тези оферти. Ами аз разбрах кои са любимите модели на моите колеги, а кои са твоите, може да ги откриеш сега с отстъпки до минус 50% в zarenabucks.com.